رمضان شرف شانه جهيفد رسولتانه جدل روجي درمان. Началото на месец Рамазан е милост, средата – опрощение, а краят – спасение от ада. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu, скъпи слушатели. С благоволението на Аллаху Теаля отново се здобихме до султана на 11 месеца, благословеният Рамазан Шериф. Пътеводителите на исляма и ислямските учени са казали: всеки един от дните на месец Рамазан е празник за мюсюлманите. Възползвалият се от тези дни би прекарал цяла една година, изпълнена с берекет. През петъчните дни и всички дни на Рамазан мъченията на всички, включително и на неверниците, спират. Така както една перална машина изпира поставените в нея мръсни дрехи, така и месец Рамазан изчиства говеещите през него. Чистенето започва от първия ден, а на последния, говелият цял месец мюсюлманин вече се е превърнал в бляскаво чист. След като приключи Рамазанът, замърсяването на сърцето започва наново. През този месец трябва да се отправя следната дуа: Я Раби, причисли ни към онези, за които месец Рамазан ще се застъпи в съдния ден. Приеми нашия уруч. Причисли ни към онези твои раби, които си опростил през този месец. Амин. Месец Рамазан ни дава малко неразположеност и дискомфорт. Така е. Но нали предназначението на ибадетите е именно да разкрият безсилието и нуждата на вярващия. В един дълъг хадис и шериф се казва: този месец е месецът на търпението. През целия Рамазан трябва да се прави много истигфар, да се изрича по много естафирулlah. Истигфарът е лек и изцеление и за земния, и за отвъдния ни живот. Всеки ден трябва да се изрича по 100 пъти следната дуа: Естафируллах ел-азим, еллези ла илаха илля хувел хайел кайюме ве етубу илейх. Ислямските учени казват: през този месец стана фарс, т.е. задължително, да се говее оруч и суннет да се кланя теравих. Рамазан означава изгаряне. Този месец изгаря греховете на говеещите и покаялите се. През Рамазан добротата, изобилието и берекетът са навсякъде. Този месец е месецът на търпението. Който прояви сабър, търпение, ще получи отплата за това в пъти в повече. Аллаху Теаля би го дарил с дженет. Ако през този месец работодателите окажат лекота на говеещите си служители, Аллаху Теаля ще ги опази от мъчения. На прочелия една страница от Корана Керим през Рамазан ще се даде севап, колкото извършени 100 нафиле хаджа. За това, че Аллаху Теаля е много милостив и обичаш много да опрощава, за да изтрие греховете, които извършваме между намазите, е заповядал кланянето на намазите в 5-те му времена. Освен това, създавайки петъчния ден, джума, през него той приема направените от нас дуи и изтрива греховете и грешките, които сме допуснали през изминалата седмица. Заради достоинството на Рамазан, в продължение на цял месец, гробните мъчения спират, дори и тези на неверниците. Няма мъчения за никой. Отделно от това, Аллаху Теаля приема и дуите, отправени през благословените нощи. Рамазана Шериф е такъв месец, че е присъщ само на общността на Мухамед алейхи селям. Хазрети Али радиалаху анх е казал: ако Аллаху Теаля не беше пожелал и предвидил да опрости този уммет, тази общност, нямаше да подари Рамазана Шериф на мюсюлманите. Месец Рамазан е едно от най-големите блага. Опрощението и благата през него са в изобилие. Единия му ден е равностоен на 1000 дни. За фарзовете му се дава сева помножием по 70, а за нафиле и бадетите, колкото за севаба на фарзовете през другите месеци. Освен това, в него се намира нощта Кадир, равняваща се на 1000 месеца. Всеки един ден от този месец е като байрам, защото през всеки един от тези дни стотици хиляди мюсюлмани биват опростени и отправени към дженета. Рамазан е толкова благороден месец, че се застъпва за всички грехове и непременно ги изчиства. До края на байрама говеещият мюсюлманин става изящно чист. Макар и Аллаху Теаля
да е известил севаба на всеки ибадет, той не е известил севаба на рамазанския уруч. Покрил го е, за да ни въздаде щедро, когато в съдния ден ще имаме най-голяма нужда от него. Всеки ден на Рамазана Шериф е Байрам. Годината на онези, които го оценят и се възползват пълноценно от благословените му дни, би преминала изпълнена с берекет. По време на Рамазана Шериф, Расулуллах, салаллаху алейхи веселем, освобождаваше военнопленниците и даваше всичко, което му бяха поискали. На извършващите добри дела и ибадети през този месец би се отдало да продължат да ги извършват през цялата година. А онези, които проявяват неуважение към него и вършат грехове, биха продължили да вършат грехове през цялата година. Този месец трябва да се приеме за много ценна възможност за спечелването на безкрайния живот посредством извършване на колкото се може повече ибадети. Трябва да се правят неща, от които Аллаху Теаля ще е доволен. Докато говеем, трябва да страним от вършенето на грехове. Така както трябва да опазваме от грехове нашите очи и език, така трябва да опазваме и нашите уши. Защото за това, че е грях да се говорят неща, които са харам, би станало грях и да се слушат такива неща. Нужно е да се опазват и останалите органи. Вършещият харами, който заедно с това говее оруч, е като един болен човек, който вместо да приема лекарство, пие отрова. Това е защото грехът е като отрова. Той унищожава севаба на нашите ибадети. След като се извърши грях или нещо лошо, човек трябва незабавно да направи тъвбе и да се покая. След това да направи нещо добро за някого и да започне редовно да извършва ибадети. В хадиси шериф от сборника Бейхеки се казва: когато извършиш грях, веднага след него направи нещо добро, извърши един севаб, за да може да се унищожи този грях. Друг хадиси шериф от сборника Тирмизи гласи: където и да си, в каквото и положение да си, страхувай се от Аллах и веднага след злината направи добро, за да може то да я унищожи. В 114-то знамение на сура Худ от свещения Коран по смисъл се казва: несъмнено, добрините премахват злините. Добрини трябва да се правят на всички хора, без да се обръща внимание дали те са добри или лоши. Да се помага на немощните, възрастните и нуждаещите се хора е една от заповедите на нашата религия. В хадиси шериф, поместен в сборника Теберани, се казва: почерпилият с нещо своя брат мюсюлманин, все едно е почерпил Аллаху Теаля. В друг хадиси шериф от сборника Тирмизи гласи: ако един младеж окаже почест на възрастен човек, поради старостта му, когато младежът остарее, Аллаху Теаля ще създаде за него младежи, които да му слугуват. Да се правят добрини на хората е голям севаб. В хадиси шериф, поместен в книгата Безар, се казва: всички хора са като членове от семейството на Аллаху Теаля. Най-обичаният от Аллаху Теаля сред тях е онзи, който е най-полезен за останалите от неговото домакинство. А най-необичаният от Аллаху Теаля е онзи, който не прави добрини на останалите от неговото семейство. Друг хадиси шериф от сборника Дейлеми се казва: няма по-добро нещо от следните две неща – да се вярва в Аллах и да се вършат добрини на неговите раби. И няма по-лошо нещо от следните две неща – да се съдружава на Аллах и да се прави зулум на хората. Други хадиси шерифи гласят: най-добър е онзи, от когото винаги се очакват добрини. Тирмизи. Правенето на добро удължава живота. Таберани. На който му бъде направена добрина, да споменава тази добрина. Да се споменава добрината е отблагодаряване шукюр, а покриването й е неотблагодаряване. Ебу Давуд. Скъпи слушатели, за това, че в наши дни, за начало на месец, Рамазан се приема посочена дата от таквимите, т.е. календарите и рамазанските им сакиета, първият и последният му ден остават съмнителни, т.е. може да не съвпадат с изгрева на новата месечина. Поради това големият ислямски учен Сеид Абдул Хаким Арваси рахметуллахи алейх е казал: след Рамазана шериф трябва да се говее 2 дена, казал Руч. Т.е. след като преминат байрамските дни, когато имаме възможност да говеем още 2 дена,
като възнамерим за нашите последни 2 пропуснати рамазански оруджа, с което бихме си подсигурили цялостното говеене в Рамазан. Благодарим ви за отделеното време и за това, че сте съпричастни в разпространяването на тези ценни знания, предадени от базовите книги на ислямските учени Рахметуллахи Теала алейхим еджмайн. Нека Аллаху Теаля да е доволен от тях и от тяхното свято дело и да ги дари с най-високите степени на дженнета, както и да ги стори наши застъпници в съдния ден. Амин. От името на екипа ни ви пожелаваме лекота в ибадетите и цялостно опрощение на греховете през месец Рамазан. Нека Дженаба Аллах въздаде големи отплати на всички братя и сестри мюсюлмани, както на земята, така и в ахирета. До следващия наш сохбет, драги слушатели, веселям! Субхане Раббike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.